Над 40 любителски фолклорни ансамбъла и над 1000 участници от цялата страна се очаква да се съберат в Русе. Организатори на фестивала Розчуклийска среща и тази година са клуб Игрорци и хореографът Богдан Донев. Фестивала, който е с конкурсен характер, се превръща в един празник, празник на позитивната емоция, на настроението, на музиката, танца и въобще фолклора във всичките му аспекти. Професорско жури ще оценява майсторството на танцорите. Групите ще се представят в два етапа – хоро от съответния район на групата и каквото ви душа сака, както са казали организаторите. Във второто няма да има ограничения за броя участващи, костюми или фолклорна област. Веднага след края на конкурсната програма ще започне концертът на Берковска духова музика и гъмзата, които ще веселят присъстващите. За победителите в тази годишното издание на Розчуклийска среща са предвидени предметни и парични награди, а за носителите на титлите Мис и Мистер – почивки в български курорти.